Всеки варненец знае какви проблеми има града ни днес. Каква Варна искате за децата си? Вие сте баща на 3 деца. Искам да живеем в уреден и спокоен град, в който нещата да се случват лесно и безпроблемно. Искам това, което искаш, да можеш да получиш много лесно, без да е необходимо да чакаш на опашки, да те унижават на разни гишета, да се покланяш на чиновници, защото гишето е направено така, че гражданина да се поклони и нещата наистина да могат да се случват лесно. В днешно време имаме безкрайно много алтернативи, за да може това да стане. Околната среда, градската среда, отношенията между хората, всичко това е свързано. Ако ние можем да имаме хармонична околна среда, хармонична градска среда, тогава ще живеем и в хармонични отношения.